и легна. Е така направиш шпагат. Чакай, сега ще да разконцентрирам. Не го разконцентрирай, остави го да видим какво ще направи. Дай го. Ще да го дава. Дай го. И ти па сега няма го фърдаш от царе. Чакай. То влиза на директно на теб. Да, си изчупи нещо. Не ще, мръзна да го гони вече. Черем да ще излезе. Сега ще излезе като победител с трофея си. Няма да му го взимаш, нека му се порадва малко. А от някъде хопа му, откъде хопа. Откъде е паднал трофея. Мали ще се заиграем, ще да излиза. Идва. Ей! Бягай, че ще взема мишката. Кучан ти. Тази измори. Няма да го спускаш сега отзаде. Хаща да с уста. Път слабичко. Нещо май не става номера. Не мога да намеря. Ще го взема. Не зависи къде отишъл. Ко стана, Мики? Ко стана, моето момче? Я да видим ко стана. Я? Къде отиде тази мишка? Ами тя се загуби. Да. Къде е отишъл? Я чакай да видим. Ето я намерихме. Намерихме мишката. Тя беше паднала там между... Их, как е дъвче. Какво стана тук? Изкри се. Не ще вече да му взимаш мишката. Не, Изкри се. изпусна я за... Виж, тук са. Ето го идва тук. Изпусна я и отиде. Чакай ме, остави го, бе. Дема отгото му тормози, остави го да си почине малко. Дема не може, остави го да е тай. То си наумя. Обаче не можеш да го държиш, не става. Навита пружинка. Иха. Тъй. Видя ли, той пак иска. Направи го как да скачаш кофта преди, как го правиш и ти да скачаш. Сега ще му си плезите езика. Да се измори. Толкова скача, че... Само не го слагай въгъла, защото има букуци някакви турби. Скрия, окей. Скри се, почива си вече, стига толкова. Легна върху нея и вече се изморил. Тук ли бе, моите момченци? Изморили се вече. Изморили се моите детенци. Айде, почини си на нея. Я да видим тук. Не си я дала. Виж, че се бърса. Да се прави на разсеян, че не вижда, малко да даде преднина, така. Их, играе си като мишка, котка с мишка. Вики! Кой има там, бе? Кой шуми, че тук нещо си отвлича вниманието? Почини си. Така, байтонце. Почини си, че. Гледай каква пак стойката, като дъвенце. Вики. Да снимай там, че е от чана на това. Къде? Спинка на леглонцата.
Сигурно, защото не е спала скоро и. Не е спала, само цял ден е спала, даже не е имала време да еде по 2 часа. Тами! Тами! Какъв лиш момиче? Ех, че си много се чистиш, много се чистиш. Тами! Ох! Розовата муцка. Айде видим, стигаш ли? Айде. Ако не стига, значи пак още на диета. Това също да носи. Ако не му хареса за носи, няма. Някаква кола минава. Какво стана? Тами! Тя пък веднага души ще еде. Труден живот не е. Цял ден само от едното легло на другото легло. От стола на леглото. Да.